с гръб. Нали? На бърза ръка. Уважаеми господин ректор, уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо министър, уважаеми господа ректори, уважаеми преподаватели, студенти и гости. В този хубав новата академична 2013-2014 година. От година откриването ще бъде още по-специално, защото заедно с откриването на академичната година ние ще открием и новия библиотечно-информационен център на университета. Давам думата за академично слово на ректора на университета, професор доктор Веселин Велев. Уважаеми господин министър-председател, уважаема госпожо министър, уважаеми господа посланици, уважаеми господа ректори, уважаеми гости, драги преподаватели, студенти, дами и господа. Имам честта и удоволствието да ви поздравя по повод откриването на новата учебна академична година 2013-2014 в нашия университет, което съвпада с откриването на новия библиотечно-информационен център на университета. Най-напред бих искал да се отнася към вас, първокурсници, защото съм уверен, че днешният празничен ден ще остане завинаги във вашата памет и вашите сърца. Днес настъпва един изцяло нов етап от вашия живот. Етап на професионално развитие и личностно усъвършенстване. Изборът на висше училище, в което да продължите образованието си, е един от най-важните отговорни избори, които всеки човек прави през живота си. Бих искал да ви поздравя за направена за вас избор и да ви уверя, че този избор е правилен. През техническия университет е утвърден пред стабилна, престижна и авторитетна научно-образователна институция, университет съхранил и обогатил добрите традиции на висшето образование в България. Тук ще получите необходимите знания по редица традиционни и модерни специалности, ще изградите професионални умения, ще получите висше образование в съответствие на европейските стандарти и отговарящи на потребностите на европейската практика в областта на горското стопанство, горската промишленост, ландшафтната и техническа инженерна дизайн, стопанско управление, екология, туризъм, ветеринарна медицина, растителна защита, екология, опазване на околната среда. Уважаеми студенти, обучението в университета е възможност да откривате, да живеете и да пътувате в други света на пускате в нашия университет. Истински университет няма точно предно местоположение. Истински университет е състояние на духа. Съзнавам, че е много трудно човек да говори на по-малите от него, без да излезе, че ги получава. Затова ще се огранича в това да ви пожелая здраве и спокойност. Помните, че дори когато ние, вашите родители, преподаватели, правим грешки, най-често го правим от грижи за вас. Нуждаем се от вашата критична позиция, вашия кораж и младежки ентусиазъм, когато на нас самите ни достига смелост да бъдем такива, каквито сме мечтали да бъдем на вашата възраст. Пожелавам да се гордеете с това, че сте наши възпитаници, както ние се гордеем с вас и с вашите бъдещи успехи в живота. Уважаеми колеги преподаватели, бих искал да използвам днешния тържествен повод да изкажа още веднъж своята благодарност за вашите ежедневни усилия, за вашия висок професионализъм, за вашето търпение и подкрепа. Въпреки превратностите на сложния и дълъг политически и социален преход, въпреки нелекото ежедневие, независимо от годините на неяснота за бъдещето на образованието, българските преподаватели са тези, които са в основата на националната ни духовност и идентичност. Вие сте тези, чието усилия и науката превърнаха днес Техническия университет в модерен учебен и научно-изследователски център. Пред ценности, които трябва да дадем и утвърждаваме на младите хора, задължително трябва да бъде образованието, защото това е мостът към поколенията, които ще продължат за изграждане на образа на България. За модерното академично значение все още непреходно значение имат и книгите. Независимо от новите съвременни технологии, библиотеката винаги играе и ще бъде основна предпоставка за създаване на нашите зрители, лективен живот и подозряване.
Съгласно утвърдена дългогодишна традиция, учебната година всяка есен започва, като ректора връчва на студент първокурсник символичния ключ на Левски университет и студентска книжка. Тази година за тази церемония е избрана студентката от първи курс Магдалина Читалова. В дневния ред по-нататък следват приветствия от обикалните гости. И за тази цел давам думата на господин министър-председателя. Уважаеми господин ректор, уважаема госпожо министър, ваши превъзходителства, уважаеми дами и господа, скъпи първокурсници! Началото на всяка академична година за мен винаги е бил изключително вълнуващ момент. Чувствам се обнадежден, когато виждам лицата на много млади хора, които са избрали да продължат образованието си и имат ясна перспектива за себе. Пожелавам ви този ентусиазъм и позитивна енергия, които винаги съпътстват първия академичен ден, през цялата учебна година и през целия период на обучение. Поздравявам и преподавателите за тяхното постоянство, търпение и трудолизъм, с който допринасят за развитието на образованието в страната ни. Приветствам стремежа на Левски университет да създаде академична среда, която не просто дава определена квалификация, но също така насърчава студентите да бъдат инициативни, да проявяват предприемчивост и да мислят за своята успешна професионална реализация. Смятам, че именно подобна прагматична насоченост е необходима в висшето образование. В тази насока ще бъдат и мерките на ръководения от мен кабинет. Ще се стремим да постигнем по-тясна връзка между академичния живот и икономика. Разбира се, всяка сериозна промяна и реформи се нуждае от необходимите ресурси, за да бъде успешно доведена до край. Радвам се да отбележа, че след няколко месеца упорита работа и въпреки, че започнахме от нулата, сме на път да извоюваме европейски средства за България, специално за образованието за следващия програмен период до 2020 година. Днес, когато въпросите на околната среда, екологията и управлението на природните ресурси придобиват глобални измерения, погледът към бъдещето безспорно има отправна точка и от катедрите на вашия университет. Уникалното съчетание на специалностите в него ме кара да вярвам, че обществото ни ще бъде по-добре подготвено за утрешните предизвикателства. Вашите успехи са част от общото ни усилие да превърнем България в едно по-добро място за живеене. На добър път, скъпи първокурсници! Благодаря ви. Следва представени и